Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Cities Skylines. Играта, в която започваме от нулата и трябва да си създадем собствен град. А това, което ще правим днес, е да се опитаме да пресъздадем София, като днес сме с един по-специален гост, който е настоящ кандидат за кмет на София и той ще бъде наш помощник. Адаш, представи се. Васил Тързиев, кандидат за кмет на София, човек, който обича този град и иска да бъде по-красив, по-уреден, по-сигурен и много се радвам, че с теб ще направим един малък експеримент, какво можем да направим, поне в виртуална среда. Да, наистина има много какво да се направи по него. Така че да започваме. Аз съм подготвил един доста сходен терен на София, като изключим реката, която пресича тук. Малко по-голяма от повечето реки, които минават през София, но въпреки всичко... Да, но сме се постарали Витоша да си я има. Витоша я има. Сега да видим дали другите неща ще успеем да ги направим като хората и да решим някои от по-системните проблеми в нашото планиране и градоустройство. Интересно ми е ти откъде би започнал? Със сигурност от инфраструктурата на пътищата, тъй като аз съм от Дупница. Не би построил първо сграда, както правят в София? Да, със сигурност бих помислил първо да има бързи връзки, канализация, електричество, всичко да е на ниво, защото аз лично в Дупница живея в малко по-крайен квартал и това с електричеството... И как стигна до този извод на твоите 20 колко години? 24 скоро. Не, всъщност. Чакай. 24. Защото това... Ти вече си стигнал до този извод, как откъде се почва на 24 години в София, град, в който живеят над 1 милион и 600 хиляди, все още не могат да стигнат до разбирането откъде се почва строителството на един нов квартал, как се планира. Да, ами като цяло това, че съм бил по чужбина, също доста ми е помогнало да видя какви са грешките от страна на управлението в България и за всякакви такива неща. Да. Едно нещо, което да помислим. Откъде тръгваме да си направим нашия общ устройствен план? Голямата рамка. Да. Къде какво ще има? Дай да помислим къде ще има индустриална зона, къде ще има високо строителство, къде ще има жилищно строителство. Искаш ли? Да. Първо нещо, което обаче играта не ни позволява да направим и ще ни бъде в минус като за начало, е факта, че още на входа на града ни позволява да използваме само двулентов път, което... И да започнем. От някъде да започнем. Да, което но по обаче... правилния начин. Да. Това нещо сигурно ще се окаже проблем в бъдеще и ще трябва тези пътища да бъдат разширени, затова ще оставим малко повече пространство, за да има на къде да се разширяват и евентуално да се построят нови сгради след това. Отново интересна мисъл, която отсъства в София, че може би един път, като всичко се застрои, ще трябва да е малко по-голям, но ако сме го застроили от довар до довар, няма как да се разминат две коли. Подробности. Да. Така, ами започваме с пътя, който е реално вход към нашият град. И аз това, което предлагам, е да започнем с преминаване на Сан, нещо като което в момента около връзните пътища около София, да направим един голям кръг, който в последствие ще разширим и ще направим скоростен път. За индустриалните зони смятам да ги направя по-в края на града и тъй като, както виждаш, тази река течението е, да речем, на юг, ако наречем това да бъде нашият юг. Индустриалната зона ще трябва да бъде в долната част, тъй като ако сложим изтичането на мръсния канал и всякакви такива неща в горната част, реката ще стане доста замърсена и хората няма да могат да... Сложим пречиствателни станции. Да, но ще бъде доста по-лесно, ако просто сложим индустриалната зона и мръсните неща. Трябва, сами... нека изнесем така, че със сигурност поне да не пречи на гледката. Да. И логистично да не... натоварва града. Ето така, мисля, че е супер това. Като последствие ще стане по-добре. Ще направим ето така и по средата, само че тук не ми позволява да сложа кръгово, това ще се случи на по-късен етап. Да речем,
жилищните квартали, можем да ги сложим тук по-близо до планината, като до, разбира се, няма да влизаме дълбоко в нея, за да не нарушаваме и природата. Да, до планината и до реката, за да се възползваме от даденостите, които имаме. Винаги всеки един град, който е около река и в подстъпите на една планина, всичко се съобразява с това ти да имаш гледка и да бъде запазено това за повечето живущи, а не да бъде запушено от тези, които са най-близо до планината. Отново нещо, което е позволено да се случи в София. Така. Ето насам ще сложим и индустриалната зона, която няма да бързаме да правим по-голяма. Mm-hmm. Да речем, нека ето тези тук два сектора да бъдат. Това тук ще бъде жилищната и близо до жилищната, даже направо отсреща, ще сложим една такава комерциална за магазини. Ето така, ще имат доста пряк достъп жителите на този квартал. Като сега маркираме кои зони за какво са, това ще бъдат нашите жилищни зони. Ето така, като в последствие това тук празно пространство може да бъде направено нещо като детски площадки. За социална инфраструктура, да, детски площадки, училища, детски градини, неща, които не ги съобразяваме. Строим активно, за съжаление в много квартали на София, отново това е голям проблем, че жилищните сгради са построени, терени няма и се сещаме, че не трябва детски градини и училища, за да... Да, твърде късно. Аз лично... И зелени площи. Имам приятели, които имат деца тук и да речеме детската градина в дадения квартал е пълна. И на него сутрин, докато тръгва за работа, му отнема около един час от вкъщи до детската градина и работата, което за мен лично това време е наистина много. Като ако едно такова нещо, ако се случи, да бъде подготвено доста преди това. Много хубаво направи индустриалната зона, защото тя е близо до ЖП транспорта, което позволява много лесно да се товари и разтоварва. В нея голямо количество товари. Да, всъщност това изобщо не го забелязах. Нещо, което забравих обаче да подготвя предварително и веднага хората, които се нанесоха, започнаха да мрънкат. Забравих да им инсталирам ток и канализацията. Така, нека не повтаряме лошите практики от тук. Тръгнем от подземната инфраструктура и ЕРП-тата, за да може да не се налага после да разкопаваме. Ето така, ще прокараме по тези пътища, за да откараме и в индустриалните зони. Това е нещо, което и мен, например, в моят град ме засяга, тъй като нашата улица по документи се води улица, но няма мръсен канал. Такъв за вода има, но мръсен не знам дали докато съм жив ще видя като цяло. Хубавото е, че тук поне не трябва да се занимаваме с отчуждаване на имоти. Директно преминаваме към строеж на инфраструктура. Това в София, за съжаление, е голям проблем, че всяко едно такова инфраструктурно начинание, много пъти изграждане на улица, тръбопровод някакъв е свързан с отчуждавания, за да бъде на... Също, понеже нашият град все още не е тръгнал и нямаме достъп, в смисъл имаме липса на приходи и не можем да се възползваме от производство на ток с въглища или други подобни, затова ще използвам по-евтиният вариант, който е с ветрогенератори. И по-зелен, нещо върху което трябва всеки един модерен град да се фокусира, върху зелените политики. Да, точно така. Ще поставим три, ето тук всъщност две само, защото парите ни свършиха. И сега ще трябва да прокараме ето тези така. Това може да пресече улицата, да. Да видим дали така ще се вържат. Така. Свършиха парите за това, добре. Ами... Опираме до пари, което какво ни подсказва, че е много важно финансовото управление на един град. За да имаш хубава инфраструктура, тя струва страшно много пари. И за да можеш да си позволиш да
имаш всичко, което очакваш от един модерен град, трябва той да се грижи доста активно за приходите си, за да може да финансира всичките добри идеи. Тъй като на добри идеи май сме всички царе, на това как ще платим за тях, малко не ни се връзват сметките. Да, Дай да разгледаме кои са начините, по които можем да правим повече пари. Направихме прекалено много скъпо струваща инфраструктура преди да... Да, преди да сме помислили за мръсен канал, дори виждам, че липсва. Какъв е следващият извод? Отново нещо, което и в София можем да се получим. Всичките тези неща трябва да върват в синхрон. А не постоянно да правим едно, после да разкопаем улицата, за да сложим друг тип тръби и постоянно да не може да се мине по улицата на града ни. Като го разглеждаш това и пробваш да балансираш нашият скромен бюджет. Да, много готина игра. Не е толкова динамична като Dota, League of Legends, Counter-Strike, но на тема градско планиране може би трябва да вкараме като задължително образователен материал за всички общински съветници, районни кметове и администрация, а може би и за главния архитект. Аз съм отраснал с Nintendo и ми е Legend of Zelda, Mario Brothers, от компютърните игри съм играл най-много на Heroes of Might and Magic, мен ми харесват ролеви игри. И малко Warcraft, малко Diablo. Запознат съм с тези заглавия от по-младите поколения. Те са от едно друго време. Да, по-младите поколения се по-рядко играят подобни игри. Гледам аз Dota и доста други игри с страхотни турнири. А все пак като част от старата генерация. Кога беше последния път, когато съм прекарал много време да играя? Май беше покрай COVID-а, когато ни затвориха вкъщи. Да, тогава и всичко взето първите няколко седмици единственото нещо, което правих, докато пробвам да си осмисля живота, беше да играя на Legend of Zelda Breath of the Wild, докато не я превъртях и цялата карта не я разкрих с абсолютно всички подробности и всичко, което можеше да се направи по нея. Но от тогава малко динамизма в живота ми ме спира да играя активно и да се връщам към старите времена. Мен ми е интересен гейминга и аз доста съм си говорил с Vivo и с Антони и хората от Arc Academy за това как можем да го развием у нас, тъй като явно е, че има страхотни състезатели. Аз следя, чета по новините страхотни постижения, готини турнири, обаче не се случва у нас. И мен мечтата ми е била, за която сме си говорили, как да направим много хубава общност, да имаме първенство с силни турнири, които са подкрепени от корпоративни спонсори, от който има интерес, да, като истинска лига. И всичките тези състезатели в момента, които играят за чужди отбори, да имат причина да се състезават в нашото първенство, определено, което да бъде едно от най-силните. Да, определено и на мен ми се иска такова нещо да се случи. А ние помежду си, между други мои колеги, сме правили подобни неща с минимални награди обаче. Докато ако държавата подпомогне едно такова нещо да доразвие и да си имаме наши други събития, като да речем Комикон, което е световно събитие и тук в България събира над 20 000 души на едно място, които играят игри, гледат анимета и всичко общо взето горе-долу от тези сфери. Би било много яко да си имаме нещо наше, още повече да си имаме наш турнир и да потиква хората да създават и да се... В смисъл да им се превърне и в работа дори на някой, тези, които са по-добри. Да, то за тези, които са добри, то си е много бързо растящ професионален спорт. Ще чакаме го на Олимпийските игри. Ще видим, надявам се, в скоро бъдеще. Аз обаче не знам как да изтегля сега кредит, затова ще рестартираме света на бързо и ще го пресъздам. Ех, пак опряхме до тия кредити. Друга важна подробност в управлението на един град
трябва да внимаваш с кредитите, че когато станат много, почваш да не можеш да си плащаш сметките и това води до страшно много проблеми. Покрай игрането на подобни игри можеш да научиш страшно много работи за финансовото устройство на света. Това е една от хубавите причини децата да играят, тъй като много по-рано се запознават с основни концепции от истинския живот, колко са свързани нещата. Защото когато го гледаш на парчета, изглежда по един начин, но както е при нас, ти се налага да вържеш много разнопосочни елементи, разбираш за комплексността на света около нас. Дали е градоустройство, дали е инвестиции и помага да се взимат по-добри решения, когато пораснеш. Да, ето сега го направих доста по... Както си говорихме в началото, по-сбит, по-компактен, с цялата необходима инфраструктура, за това по-малко каре, с по-ясна идея какво ще правим. Така, слагаме първо канализацията, нещо за което съвсем изключих аз в началото. След което да се погрижим за електричеството. Супер. Изнеси го малко по-извън града. Ето тук да речем на входа. Като две такива ще бъдат напълно достатъчни. Сега да откараме ток до кварталите. Благоустроени квартали. Централна тема в нашата програма. Да има ток и канализация. Така, сега... Амбициозни цели като за европейска столица. Пускаме и до индустриалната зона, защото преди и до там бяхме забравили да пуснем. Ето така. Супер. След което до централата за вода. И сега вече... Можем да строим. Да, можем да накараме хората да се заселват. Ето така в тази тук част. Правим индустриалната зона тук. И пускаме светът да върви. Като ето че... Кои са нещата, които в София смяташ, че трябва да се подобрят? Ами в началото споменах за инфраструктурата на пътищата. Това е едно от нещата, които на мен лично най-много така ми влияят. Със сигурност трябва да се поработи над парковете, тъй като има наистина хубави паркове, които обаче са доста естествени, но няма дори и екопатеки. Нещо, което самите българи трябва да осъзнаем, че не трябва сами да замърсяваме природата. И това поне като... младите разбират ли го по-добре? Ами често казано от моите приятели, аз лично много правя забележка, ако някой се държи така на пътя и нали, прави буклук и замърсява природата. Но да, има хора, които изобщо не обръщат внимание на подобни неща. Обаче съм забелязал и че много кофи за буклук изобщо не са годни за употреба и като цяло счупени хората, които минават да ги събират, също оставят след себе си буклук, което нали, ми прави наистина грозно впечатление. Тук какво ще правим с буклука? Или още не ни е проблем? Ами... Изхвърлят си го в двора. Тук виждам, че да, замръсен канал. Аз мислех, че съм изкарал, но явно не съм. Ще трябва да го поставя... Ето тук да речем и да го свържем. За буклук все още не става дума, но със сигурност ще направим, ще ни се отключат и болнични заведения, пожарни, полицейски, училища ще ни се проблем наложи да правим. Проблем с сигурността, като в един истински град. Да, абсолютно същото, дори се случват катастрофи, трябва определените служби да могат да стигат на време до самите произшествия и така нататък. Ние много си говорим за дигитални двойници и колко е нужно София да има дигитален двойник. Тебе няма нужда да ти обяснявам какво е, но за много хора това е неясно като термин. То е точно градът ни,
така в една виртуална среда да можеш да си го представиш във всичките му аспекти. Подземна, надземна инфраструктура, като кликнеш на една улица, да видиш какво има отдолу, да видиш всяка една тръба, кабел, на кой е, какви са връзките. Да, това звучи много добре всъщност. И ти можеш да го използваш не само за самата инфраструктура, но можеш и за да почваш да планираш трафик. Нещо, което нали, ние още нямаме проблем тук, но той би се появил. Откъде влизат колите, как се разпръскват, къде пробваме да ги спрем, как да ги качим не от колите, но на градския транспорт, подземен, надземен транспорт. Би била... Една такава симулация, за да можеш да го обхванеш точно в такъв по-сложен сценарий, защото ти виждаш какво се получи. Като работим на парче, изглежда бързо, изглежда хитро и катастрофирахме тежко. Взето и с градските решения, когато се мислят на парче, сходна работата. Ето тук сега дори можем да разпределяме и бюджета за ток и канализация. Можем да събираме такси. Почваме да ставаме богат град, ще станем проспериращ. Да, като някое за... дърво да бучнем. Ами мисля, че все още нямаме отключени такива неща, но... Не ни дават да озеленяваме. Скоро, да. Кой ти е любимия парк в София? Може би Южен, често казано. Да, това е. Караш ли колело? От дълги години не, тъй като го потруших. Той в София има какво се желае от към велоалеи като начин на придвижване, защото свършват в нищото и като транспортна инфраструктура не е много за сега добре, но се надявам да успеем да го променим. Добре, сега в момента какви са ни проблемите на града? Ами за момента мисля, че нямаме проблеми. Развива се, вече сме на плюс първите 10 долара, които сме изкарали. Браво! Туристи, ще почнат ли да идват? Да направим едно летище? Ами и това ще се случи, нека забързаме малко повече времето. Като в момента виждам нещо от сорта на проблем с паркирането. Почва да се появява. Да, ето че канализацията нещо се прецака и имаме проблем. Капацитета. Най-вероятно да. И то не само жителите, ами и от индустриалната зона. Ще трябва да направим... Ау, всъщност токът е спрял. Или никога не съм го пускал, да. Сега ще прекараме токи до там. Имаме пречиствателна станция без ток. Добре. Нека видим сега като пуснем. Пак продължаваме да имаме проблем. Добре, тръгна. Ето можем да видим дори къде се изтича. Като тези два ветрогенератора за момента успяват да смогнат на електричеството необходимо на живущите, но определено ако разширим нашият град, ще трябва да... Нови мощности. Да. Като все още нямаме пари за такава централа, тъй като тя струва 19 000, но... Не, няма да слагаме тук въглишни централи, нали? Бягаме от въглищата. Да, да. Вече сме зелени. На малка ядрена централа. Ето тук поставяме още едно такова и бюджетът ни за електричество свърши. Но можем да видим, че балансът започна доста драстично да се натрупва. Плащат данъци. Знаеш ли в София колко са несъбраните данъци, такси в общината? Аз бях много впечатлен. Над 300 милиона. Това значи да имаме една огромна цифра тук, но да не сме се погрижили да си я съберем, за да направим инвестициите. С 300 милиона можеш да построиш всички детски градини, които са необходими. Които са необходими, за да няма нито едно дете без детска градина. Даже ще ти остане и за няколко стотин детски площадки и облагородяване на паркове. Но защо да ги събираме? Ние сме богат град. Да. Така, нека видим какво още можем да променим. Най-вероятно ще разширим, като сега вече имаме малко повече приходи и поради тази причина ще направим един, това мисля, че е 4-лентов път. Да.
за да не стават задръствания. Ето така насам и до тук обаче ще спрем с пътя, тъй като построяването му струва доста пари и ще трябва да се погрижим преди това да има ток и вода с канализация. Да, нека стълбовете ги направим около пътя, за да не нарушават пространството. Така. Като ще трябва да пустим от другата страна. И ето до тук. Като бюджетът ни почти свърши, сега ще можем да изградим канализацията. Само че не даже до цялата улица, ще трябва да изчакаме малко. Една улица, почваме да събираме данъци и после ще дострояваме. Ние сме отговорен град, не харчим повече отколкото са ни приходите. Да, за момента всичко върви добре, имаме доста свободни места за развитие на магазини и всякакви комерциални дейности. Защо не идват хората да правят магазини? Защото нямаме достатъчно жители все още. Реално това тук е само жилищната зона. И кое кара младите хора да се заселят в нашия хубав град? Ами, евентуално новите възможности, които ние ще им предоставим. Може би училище да е необходимо. Сега ще се погрижим и за това. Така вече имаме достатъчно приходи, за да пуснем. По мои наблюдения, на младите хора им трябват възможности да се реализират професионално. Детски градини, училища за дечицата им и хубава среда, в която да живеят. Да, ето момента, в който пуснах новата линия за квартал, която със сигурност не е най-добрата, но в последствие можем да променим. Веднага се заселиха и ето, вдигнахме ниво и сега ни се отключиха училище. Вече можем да направим сметище. Да, сметище, училище и клиника. Ами, знаеш, може би като все пак европейски град, какъвто строим, да решим проблема с буклука. Да, като това със сигурност искаме да бъде някъде около индустриалната зона. И най-добре да бъде с 4 лентов път. Ето така до тук мисля, че е напълно достатъчно. Сега ще им пуснем канализация и малко електричество. Ето така, затваряме системата и поставяме сметището къде да бъде. Ето тук всъщност готово. След което болничното заведение. По принцип да кажем, че чисто градоустройствено може би това не е най-добрият вариант и можеше от кръговото да го изнесем по-към края, но... Само, че това в момента, нека видя само какъв периметър покрива. Да, тъй като самата игра е така структурирана, че трябва да си в близост до самите жилищни... Екстра, добре го направи. Сгради, така че ще го поставим по-скоро ето тук. И всички жители са доволни в тази част обаче. А виждаме, че за този квартал тук обаче... Нещо не са много доволни. Тока... Да, тока и водата... Проблеми. А, това защото не продължихме... Аз мисля, че го свързах. Да, тук е свързано. По-скоро количеството, което се произвежда, не достига. Ето за тук също нямаме. Нека се погрижим. Иначе с буклука добре, че го решихме. В София имаме проблем с буклуците. И както и на нашите дигитални жители не им е приятно, така и на нас като граждани на София не ни е приятно да гледаме преливащи кофи за буклук, запълващи се депа и да се чудим къде ще изхвърляме буклука след някой друг месец. Да. Като цяло това са много важни теми за кръговата икономика, как да рециклираме повече, как да не замърсяваме града. Да, добавихме още един ветрогенератор, само че тук вятърът определено не е достатъчно силен и явно производството на ток е недостатъчно, но все пак захранихме квартала успешно.
не навсякъде, отново изникват проблеми. Все пак времето е променливо и в самата игра, така че ще трябва да се погрижим да бъдат преместени, като ние това можем да го видим. И ето тук виждаме, че има по-добро място, което е в по-голяма близост обаче до самите магазини, но в последствие ще бъдат преместени. Просто в момента нямаме много голям избор. Нямаме пари да го направим, да, това преместване. Ще трябва да съберем, значи, още приходи. Ще пак има известно време малко недоволни, но ще изтърпат това. Да, да не ни напуснат хубавия град. Ами надявам се не. Да. От време на време прекъсва се, но съм си в Дупница. Да. Къде ще направим нашият конгресен център и голяма зала за събития след време? Много ми се иска София да се оформи като място за не само за уикенд туризъм, но и за хора, които прекарват повече време покрай събития, конгреси, както ти каза, Комикон, които се запознават много по-обстойно с града ни, прекарват повече време. Дори някои от тях се надявам да останат тук като дигитални номади, като e-sports ентусиасти, да намерят добра среда, заради която да останат. И ако мога да си пожелая нещо, е София да бъде една от топ дестинациите за e-sports, което изисква работа между държава, община, наистина много организации, работа, да. Да, които, но не е невъзможно. Не, няма невъзможни работи. Когато решиш, че нещо, когато си го представиш и решиш, че трябва да стане, трябва един човек, който да има достатъчно амбициозна визия и всички други да поне да не му пречат активно. А в гейминг света виждам, че има доста ентусиазъм, така че там е по-скоро въпрос на това как да ви се окаже подкрепа и как да я сплотим тази общност, за да постигнем нещата, за които говорим. Подобен тип хора да идват тук, да има състезания, да има събития, да има общност, да има, ако щеш, детско-юношеска школа, как се създават тези таланти, за да имаш във всичките възрастови групи. Да, определено това би било доста готино. Иначе аз не играя League of Legends, но е много интересно да гледаш Хилисанг, да гледаш Counter-Strike и Сърк и неговия отбор, колко добре се справят, или Mind Control в Dota. Много ми е тъжно, че такива състезатели, както си говорихме с теб, нямат причини и условия да си останат да играят тук в наши отбори и да налагат на световната карта България като място, откъдето се раждат невероятни гейминг таланти и отбори, не само индивидуални състезатели, но отбори, където имаме добри практики, въобще професионално работим по това да създаваме отбори и да ги задържаме тия топ състезатели. Но както ти каза, всичко е възможно при амбициозна визия и нужните инвестиции. Аз смятам, между другото, че много хора, успели хора, корпоративни спонсори, всъщност това нещо биха го подкрепили чисто от към финансовата част би могло да стане. Ето сега вече имаме население от 950 човека и ни се налага да разделим различните жилищни зони на квартали. Имаме пожарни, което значи, че ще имаме предпоставки за пожари по време на играта. Имаме полицейско управление и уникални постройки като небостъргачи и други подобни. Да. Ами това значи да помислим малко къде да ги сложим високите сгради, за да не правим част от безобразията в София, ниски сгради, умешани с високи сгради, и това, да има малко другото, по-ясна концепция къде трябва да има високо строителство, къде трябва да има ниско строителство жилищно, къде трябва да бъде индустриалната зона, а не всичко да бъде умешано. Да, то не малко снимки, между другото, във Facebook съм забелязал. Хора, които коментират, нали, това може да го има само в България, живеят в къща едноетажна, да речеме, на някакъв булевард и снимат отсреща сграда на 30 етажа.
Да, има, има доста такива. Едноетажна, двуетажна сграда, 8-етажен блок, двуетажна сграда. Да, много пъти сме си говорили, че ако можеш ето ай така в 3D да видиш общия устройствен план, ако светне с всичките максималните параметри на застрояване, които са позволени, ще видиш много страшни работи. Да. Би се замислил за много от нещата, които следват за града ни, ако това нещо стане, и ще си дадеш сметка, че то не може да се живее нормално, ако това бъде изпълнено и не се направят корекции. Също така, вече ни позволява да разширим. Само трябва да видя как ставаше това нещо. Може би да почнем да мислим за градски транспорт или още ни е рано, още нямаме достатъчно хора. Да, на следващото ниво ще бъде градският транспорт. Че нали искаме да ставаме като най-уредените градове в света, Сингапур, Виена, да имаме перфектен градски транспорт. Така, ами аз предлагам да сложим една полицейска станция. Супер. Ето тук в този квартал и директно до Супер. Нея. Само че нямаме достатъчно приходи за пожарна такава. Съвсем се знали, че е друга седмица, но поне първо реда да го закрепим, че да. В един град много, много пъти хората напускат заради липсата на ред, заради липсата на каквато и да било справедливост, дали по пътищата, дали лична сигурност, спокойно ли ти е детето да го пуснеш в парка само. По това се отличават по-добрите градове за живеене от другите. Така, рязко ни спря тока обаче, което значи още едно такова поставяме. И следващата стъпка е ще да захраним с една централа, която да сме сигурни, че ще предоставя необходимото количество електроенергия. Mm-hmm. Сега според теб къде ще бъде най-удачно да позволим на хората да се заселят с построяването на високи сгради? Трябва да бъде на място, където не пречи на ниското строителство. Тоест, ако планината ни е горе, трябва строителството да се качва плавно към реката. Mm-hmm. Добре. Също така виждам, че имаме и няколко туристически неща, които можем да добавим, като коледен пазар. Това си нямам идея каква е тази сграда, но струва 200 000, със сигурност няма да лукс, се доближавам. Лукс, не нужен лукс. Изведнъж проблеми с мръсния канал, спря тока до тук. Да. Което ще рече, че ще изтегля и първият си кредит. Тъй ще като... може да плащаме лихвите, да не станем като Топлофикация. Ами... за 60 000 долара лихвата е 10%, което значи, че ще трябва да върнем 6 000, но... Е, викаш, веднъж се живее зима и после ще мислим как ще плащаме. Управянето на тока реално би довело до по-високи приходи, така че нека видим. Добре. Сега имаме проблеми с мръсният канал, който ще пред... Ще поставим още една станция, ето тук. Нека я свържем. То. И да видим сега какво ще се случи. Отново недостиг на хора, които да работят. Даже имаме изоставени сгради. Това е нещо друго, което ми е интересно. Че много от общините, не само в София, не се предприемат никакви действия за изоставени сгради. Да, за съжаление, много изоставени сгради са оставени да се разпадат, включително знакови, такива индустриални. Една от тези сгради, за която много ме боли, е захарна фабрика, целият комплекс там, какво се случва и как този комплекс от красиви сгради е оставен да се разрушава и не се използва по предназначение. Тотална липса на въображение. Но то това е друго нещо, което не се говори достатъчно и не му се обръща внимание, защото ние като говорим за град си, говорим за
тротуари, за градинки, за детски градини, за всичко около нас, но не говорим достатъчно за икономиката на един град. Как да създадем повече възможности? Какви индустрии искаме да развиваме? Какви са тези технологии на бъдещето? Кои са и къде да ги правим тези индустриални паркове? Как да привлечем инвеститорите? Какво ще им дадем? Квалифицирана работна ръка, по-добри финансови условия, някакви допълнителни стимули, за да задвижим тази икономика, да има повече причини хората не само да остават, но и да привличаме хора отвън, което се случи с IT сектора, но за да стане това нещо, трябва да имаш дългосрочна политика на къде искаш да се развива икономиката на града, ще бъдеш ли туристическа дестинация, ако си поставиш за цел какво можеш да предложиш, културно-исторически туризъм. Балнео центъра на Европа ли ще го правим? Имаме много минерални извори, от които да се възползваме. Една от най-богатите страни сме на минерални води, един от най-богатите градове. София има много какво да даде като Витоша, като минерални води, като богата история, като културни мероприятия, които могат да се надграждат, конгресен туризъм и това всичкото съчетано с развитието на модерни производства. Модерни, чисти производства, не индустриални. Тяха хората много ги е страх, като си помислят за производство, че някой иска да прави новото Кремиковци. Не е идеята да правиш подобен тип производства. А по-скоро това, от което ще има нужда след 10-20 години, което е сложен процес, тъй като ти трябва да работиш с образователните институции, които да подготвят хората да създават кадри, да създадеш една общност, но с достатъчно добра визия. Тези неща се получават и това, до което води, е, че имаш повече високо квалифицирани хора, които плащат повече данъци, консумират повече услуги, движат строителния сектор и много други. И реално почваш да ставаш проспериращ град. Ако някой хубав ден стигнем до истинска децентрализация, така че част от приходите, които се генерират от данък общ доход и от корпоративен данък да остават в града, тогава вече ще имаме още повече. Тогава ще има пряка връзка между икономическия просперитет на града и парите, с които той разполага, за да може да бъде още по-амбициозен в политиките си. Едно от нещата, говорейки за туризъм, които много се надявам да развиваме, точно свързано около гейминг, e-sports, да стане меката на събитията, за да можем да докарваме много млади хора в София, на които да им задържим така вниманието с всичките тези дадености, за които говорихме, тъй като градът е доста хубав и за живеене, и за... Да, определено, и такива събития биха насочили погледите на хиляди, дори милиони хора, които не са от България. И тук общината може да има доста активна роля точно в подпомагането на подобен тип събития, както примерно Лисабон дълги години инвестираше в Web Summit. Mm-hmm. И сега всеки говори за Лисабон като мястото, където е най-готино за дигитални номади, за стартапи, но това изисква инвестиции. Така си представям, да, че ние можем тук да се позиционираме като градът на e-sports, на гейминга, където са събитията, където е силната лига, където са състезателите, където е общността, където създаваме талантите и още взето дори отвън идват да се учат как да станат професионални състезатели. Харесва ми като визия. Та за краткото време, с което разполагахме, това е нашият град до момента, с жители 1380, които ту се увеличават, ту намаляват. За момента приходът също не се движи почти. Имаме изоставени сгради, като ще трябва да поработим. Определено аз не съм най-добрият управляващ. Има на какво да се науча. Но поне направихме едно нещо както трябва, да тръгнем от инфраструктурата, от правилното планиране, от
задаване на параметрите, което в случая нас играта ни кара да го правим. Да, и като цяло това, града... че не трябва да се бърза с решенията, трябва да бъдат добре обмислени и след това чак да се действа. И всичките тия хора да ги привикаме в разни да са... инициативни комитети, обществени съвети и да си поговорим с тях за това те какво искат от този град. Да, и да са доволни още с настаняването, а не като аз както направих първият път, да ги накарам да напуснат още да има слизането. Да има възможности, да има здравеопазване, да има образование, да има ред и сигурност и да има хубава градска среда. И така, мили хора, за всички от вас, които са над 18 години, имаме една молба. Гласувайте на и тези, които са от София и от другите градове, които ни гледат, гласувайте. Независимо за кой, моля ви, гласувайте и разберете, че това е едно от най-важните права, които имате. За кой ще гласувате и кой ще ви управлява града? Вие ще го определите, ако отидете да го направите. И това има отношение какво ще се случи следващите 4 години там, където живеете и където искате да стане по-хубаво за живот. Така че това не е маловажен избор и тези 15, 20, 30 минути, които ще отделите, са изключително важни. Интересувайте се, вижте кой какво ви предлага, с годините ще станете все по-добри да намирате правилните хора, които да се грижат за вашият интерес, но пак запомнете, гласуването е много важно, независимо за кой. Така че възползвайте се от най-базовото ви право в една демократична държава, каквато е България, за щастие. И така, хора, това ще бъде всичко за това видео. Нашият град аз ще продължа да го развивам, така че може да гледате на стримовете. Надявам се видеото да ви е било интересно. Ако имате някакви въпроси, може да ги напишете долу в коментарите. И малко по-напред във времето ще отговорим и на тях. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро. Чао, благодаря за поканата.